отиваме се да се състезаваме. Отиваме. Айде, отивай да се състезаваме. Давай надолу. Искам да се състезавам. Давай де, ма внимава да не паднем. Няма да паднем. Няма да паднем. Давай бе, какво става? Не мога. Що? Не мога. Какво? От тук заобиколи. Куда? Не мога, искам се да се състезавам. Айде де. Искам пак да чета ми. Давай. Хоп. Стоп. Стоп. Стоп, че ми се развърза връзката. Чакай да я завършим. Стой. Стой, Мирен. Стой така. Дошли идва, бе? Да. Продължаваме? Да подвизавам. Ай, състезанието затръгва. Аз съм на масата. Давай, слизай. Аз съм на масата. Давай, де. Аз съм на масата. Тръгвам без тебе. Ето ме. Топло ли ти е? Да свалим ли якито? Не. Дай ръка. Дъцата ми. Коя ръка ще ме дадеш? Другата дай. Хайде. Скачай, скачай, внимателно ли? Да се увисва. Давай.
Какво стана? Ударих се. Падение? Къде? Тупай. Нищо. Я да видя. Дай да видя. Дай да го... Готово ли? Не. Ами състезаваме ли се надолу или спираме? Да. Хайде, давай. Ще малко. Ще мини, давай. Леко да ни падаш на крака. Леко, така. Гледай сега, гледай момент. Внимателно. На голяма и камък как се седа. Да свалим ли якито вече? Не. Тук малко да го сватлим. Давай. Я да ви. Малко. Хайде, давай. Искам да цитаме. Дай ръката. Хайде. Има с много работа. Внимателно, че се хлъзнем, хлъзга се, тук е кал. Хайде, дай другата ръка. Давай. Скок голям. Хоп, браво. Да. Скок. Опа. Давай. Давай сам леко. Давай. След мен леко. Леко е. Давай. Хайде. Не мога. Не можеш. Давай. Дай ръката. Хайде. Давай. Давай. Хоп. Леко. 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 Да. Браво. Браво, браво, браво. Браво, браво, браво. Браво, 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 браво. Опа. Хайде. Здравейте. Добър ден. Здравейте, Нина. Давай. Леко. Хайде, брат. Отпусни се, да. Да. Давай напред. Браво, браво, браво. Браво, браво, браво. Дръж се, дръж се. Дръж се, браво. Хоп, хоп, хоп. Жив ли си? Жив си, бе? Не съм жив. Не си ли жив? Никакъв си. Не си само пилател. Минато. Няма кога. Ай, паду. Край. Браво. Пристигнахме. Върви. Искам пак да цитаме. Хайде. Да цитаме. Хайде, бе. Искам пак да цитаме така. Докъде?